Някои ще посрещнат Коледа и Нова година в Велинград, други в Дубай, трети на Малдивите и къде ли още не. Но много от нас ще посрещнем Нова година къде? На маса. Така че какъв по-хубав подарък от една хубава трапезна маса за семейното огнище, за вашия дом, от това, което ще ви покажа сега. Маса Нанси, приятели, при тази инфлация, при това вдигане на цени, аз не мога да повярвам, че ние все още продаваме маса като тази, маса с керамичен плод, който е залепен върху MDF с синхронен механизъм, 140 размер, като се разпъне става 180 на 80. Виждате, механизма е невероятен, много стабилна, много здрава маса, която може да издържи на всякакви натоварвания, с метална конструкция в два цвята, и черна основа, и кашмирана основа, съответно тази, която виждате тук. Цената на тази маса, внимайте, е само 595 лева. Просто наистина не мога да повярвам, че все още има такива цени. Да, има, може да се обадите на посочени телефони. Тук в магазина ни във Варна, в Мебелна къща Никора, ние доставяме срещу заплащане, естествено, до всяка точка на България. Маса Нанси, страхотно предложение от нас за вашите новогодишни и коледни празници. Обадете се, очакваме ви. Аз съм Живко Димитров от Мебелна къща Никора, само за хубави хора, и благодаря.